57 август, казваш. 57 август. Как се чувстваш, Красе? С две принцеси. Тук звук няма. Всичко има, не се притеснявай. Глупости. Е, просто ще го махнем. Просто ще го махнем. Не говори каквото си искаш. Да се вдъхнови при ето тази лепка на сребър. Във Варна сме, край морето. Кой август? 58-ми? Да, 57-ми. Ай, 7-ми. Аз съм вчера направих точно един прекрасен пост. Бяхме всички заедно. Тук играеме волейбол. И не пускаме лятото да си тръгне. И ние не го пускаме. Да? Да. И ние не го пускаме, защото лятото казва, че е сезон на любовта. Аз мисля, че Краси ще каже нещо друго. Краси, сезон на любовта само ли е лятото или на още нещо? Лятото, освен че е сезон на любовта, е сезон на едни страхотни позитивни емоции тук на морето и не само във Варна, по цялото Черноморие. Да. Ама и на по-такива освободени срещи като че ли? Да, това е ясно, че е така, да. Любовно ли си настроена? Пролет, лято, есен, зима, любовта винаги плика. Любов да има. Любов да има, да. Разбира се, хубави емоции, както Краси казва. Да се радваме и да се наслаждаваме на живота на всяка негова минутка. Защото единствените два дни, на които нямаме никаква сила, са вчера и утре. Така че днес... Днес е деня, в който да, трябва да живеем. И то такива хубави срещи спонтанни. Няма как да не ти играй, не усмивката на лицето. Да. Обичаш ли изненадите? Много, много. Нещо, което все повече казвам и на приятели и на хора, изненадите не са свързани никога с средства. Те са свързани с мисъл и с желание да направиш щастлив някой друг. Така че изненадите, правете ги и аз ги правя. Старая се. Ние току-що изненадахме Краси с твоето идване. Краси, ти как се отнасяш към изненадите? Изненадите са нещо страхотно за мен, но още повече неочакваните изненади, като Илина в момента. Тя е много добър мой приятел, много емоционална, много, бих казал, от моята кръвна група. Нищо, че... Ние сме от една порода. Да. Нищо, че тя е в областта на музиката, аз съм в областта на модата, но така, допълваме се взаимно. Всичко това е култура. Култура, както сме казвам, артисти. Артисти. Да. И силна страст в това, което правиш. Краси обожава това, което прави, аз също. И някакси това прави човек да бъде пълноценен и много щастлив. Да имаш късмета да намериш това, което обичаш да правиш. Точно. Ние обикновено говорим зад гърба на Краси, обаче сега в лицето можем да му кажем. Ти беше казала за него, че той е вулкан. Да. Когато... Защо вулкан? Защо вулкан? Защото вулкан е непредвидим, много силен, бурен, но все пак средата някак си му влияе и много харесвам, че той винаги се обкръжава с хора, които да го подтикват към нови идеи, с енергични, интересни хора. Това, което той започна да прави, не съм му го казала в лицето, но сега ще му го кажа. Краси, това е гениално. Ти събираш хора с еднаква кръвна група, както казваш, и благодарение на теб открих толкова много нови приятелства. На хора, които почти невъзможно да ги срещнеш. Но в всички области, как ги събираш, как правиш шеги, даваш им сцена да се изявят. И, приятелю, вярвай ми, това е един огромен проект, който си започнал и който ще става все по-голям. Браво! Развълнувахме ли те, Краси? Адски ме развълнува, още повече от нейните уста. Такива хубави думи за мен. Аз мога да кажа за Илина, че тя е същия вулкан като мен, защото освен пеенето, тя има и куп други качества. В областта на модата, страхотен модел, фотомодел, лице на моя колекция. В областта на спорта. Тя е активен спортист. Също. Намираме се тук на място, където тя спортува много често, когато е във Варна. Да.
Друго бих казал. По отношение на събирането на приятели, на артисти, певци, да. Това го правя с огромна лекота към днешна дата. Ако в началото съм изпитвал някакви затруднения, в момента не. То става по съвсем естествен начин и какво ми се случи преди няколко дни, ще го кажа. Да. Той е продължение на това, което он каза Илина. Светослав Стойчев, певеца, е тук във Варна, имам среща с него. Виждаме се съвсем спонтанно и той ми казва: човече, в момента, в който ти видях, настръхнах и ми показа. Казвам: защо бе, Светло, какво стана? Ако не беше ти, аз нямаше да имам толкова много ангажименти. Откакто работя с теб от 2020 година, аз съм залят с ангажименти. Е, какво по-хубаво от това да чуеш от устата на един артист? Виждаш ли? Че си му полезен. Това ми се случи преди няколко дни и това ми изпълни с енергия и... Чувството, че правиш полезно на някой друг, като правиш щастлив. Даже мога да добавя още нещо, наистина магнит, защото той си стои и по някакъв начин всички благородни метали са около него, се залепят. Да. Краси, прекрасни се, знаеш колко много те обичаме всички. И продължаваш така, тайфунската да действаш със замах. Аз искам да те предизвикам. Да. Ти каза: Краси е вулкан, Краси е магнит. Моля те, изпей го. Чакайте да чуя този бит, защото трябва да влезем вътре. Добре, слушаме хармонията. Какво ме кара да преза на теб? Краси е вулкан. Много яко. И това е неделя сутрин. Сутрин е, почти обед. Оперните певци в отпуска. Последен ден от релития за София. Да. Красинце, да. И още нещо ще те предизвикам. Откри някой готин диджей. Някой бит. И да направим микс. Класическо пеене с такова нещо. Аз пък със R&B нещо такова. Дала съм си като моя лична задачка в България оперното пеене, даже да не го кажа оперното пеене, класическото извличане да бъде много по-разпространено. Говорих с няколко приятели, които работят по радиа. Викам, защо не през деня да се пуска по едно-две, но не арии. Да не бъдат точно арии, да бъдат примерно част от испанските песни, без ама мучо история на море, но изпяти по този начин, който... Как, например? Покажи как. Открихме. Покажи как. Дяволето. Точно както бяхме сега на откриването на Катаржина, един от най-големите проекти в Европа на винарна... Секунди за реклама. А, така ли? Не, най-добре. Режеме, така. Ще се върна. Да. Тук вкара и това. Да. Добре, верно. Ще го почне пак. Една от най-силните ми идеи и проекти в момента е класическото пеене да навлиза наистина в ежедневието на хората, при младите и както на времето направиха тримата тенори да излязат на площада и да смесят тяхното класическо пеене с най-големите стинг, поп, рок певци, и ми се струва, че това трябва да го направим. Ти готова ли си да участваш в такъв проект? Абсолютно съм готова. Дай да го направим заедно. Правим го. Обещано. Краси е човека, защото поколенията, които порастват, те все още смятат, че класическата музика е скучна. А тя наистина не е скучна. Класическата музика, казвате, за 19 век. Най-много за 20. Така, а в нашия забързан век ние трябва да им покажем, че тя може да бъде актуална. Нашето изкуство, за да оживее в тая среда, трябва да направи и своята крачка навън, извън театъра, за да може после хората да влязат вътре в театъра. И ще кажа само: всички тия приятели от плажния тенис и плажния волейбол са момчета от всяка възраст, между 20 и, да речем, 50.
99% не бяха стъпвали в театър. И заради мен и мъжа ми това лято посетиха всички спектакли на Летния театър, където ние бяхме, и казаха: абе, тя операта е супер секси, което много ме забавляваше, защото да, тя може да е много забавна, красива. Така че това е като мой замисъл, който ще обединим с Краси. Една провокация, едно предизвикателство към теб. Да, така, отскоро време започнах да се мъча да, да пея. Да се да. Мъча да пея. Добре. Записах вече и първата си песен, авторска, Краси, която е към предстоящия ми юбилей, спектакъла Шоуто на живота ми. Да. И тук ще хвърля една ръкавица. Да. Чакай, взема теб, я. Тъй като съм пял опера в моята младост. Добре. Едно предизвикателство да направим нещо съвместно. Опера, поп, джаз, суинг, всичко събрано в едно. Това ми е мечта. Ще я мисля, че, да, мисля, че това ще бъде страхотно, а ние, разбира се, ще го отбележим. Тъй като си говорим за култура, говорим за опера, говорим за поп, мисля, че трябва да включим и фолклора в този прекрасен проект. Защо не? За да доближим младите до всички, не до всички, но до някои части на нашето музикално наследство. За да бъде българският дух здрав, трябва да се подхранва корените. А това е нашата най-силна традиция. Тези ритми, които има в българския фолклор, тези извивки, тези... Това нещо трябва да се съхранява много съвестно. Така че аз ви благодаря. Приема и включваме и... Включваме фолклора. И включваме и Емилия Павлова. Включваме се всички заедно. Тя не знае. Тя вече разбра. Тя вече разбра. Така. Изненадите продължават да хвърляме ръкавици тук. Чакай, че от толкова много ръкавици ми стана горещо. Дами и господа, току-що предизвикателството беше направено. Кръстосахме тук едни предизвикателства, едни ръкавици и мисля, че има за какво да се срещнем още веднъж. Остава да си хванем тримата ръцете и да кажем да бъде! Да бъде! Да бъде! Много е да пробвам, да. Много е красиво, имам страшно много хора на плажа. Аз предлагам да се направим едно селфи за спомен. Хайде! С твоя телефон? Айде с твоя. Аз съм без телефон. На теб не ви трябва телефон, ето. Така, готови ли сме? Походим малко напред-назад. Ето, за селфито. Раз, два, три. Море. Плаж, море, жени по бански, нали така? Страхотно.